1200 шара напуснаха в езерото Липник край Русенското село Николово. Зарибяването е част от плана на общината за облагородяване на района. Лесопарка, което е любимо място за отдих на русенци, да стане още по-атрактивно, по-красиво место и наистина да отговаря на претенциите на Руси за един водещ европейски град. Това, за съжаление, се забавя в момента от замяната на горите. Затова вчера на депутатите като основен проблем поставих това, че е много важно да финализираме това, да може да инвестираме в благоустрояване на инфраструктурата. А що се отнася до езерото, стриктно си спазваме програмата. Знаете, миналата година заребихме с 40 000 шаранчета. Дори в момента обърнах внимание на моите служители за контрола, тъй като имам информация, че не се спазват разпоредбите в закона за опазването на риболова и нормите. Лови самоломерна риба, което всъщност не е правилно, тъй като идеята е това езеро да е много атрактивно за риболовците. От следващата година количеството на рибата ще се удвои и ще се разнообрази с пустолоб, сом и бяла риба.